Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днешното видео ще бъде малко по-различно, а именно ще тестваме чипсовете на Doritos. За хората, които ме следват и ме познават, знаят, че аз много обичам люто и отделно много харесвам чипсовете на Doritos. Това видео не е спонсорирано, но се надявам Doritos да види това видео и да ме спонсорира. Така както и да е. Тук съм купил 3 чипса на Doritos, вечната класика. Червения чипс, който е Hot Pepper. Тези са нови, които за първи път ще пробвам. Това е Sweet Chili или по-точно сладко чили. И това е Flaming Hot или по-точно би трябвало да бъде лютото. Та така ще видим. Ще започнем първо от най-малкото, т.е. което би трябвало да е най-малко люто, а именно Sweet Chili. И ще ги рейтвам от 1 до 10, ще дам оценка на вкус и съответно на лютост. Тук съм си взел и една водичка от тези сладките водички. Много са хубави, между другото. Така, това и видео ще бъде един вид малко ASMR. Много хубава вода. Добре, айде да отваряме Sweet Chili-то. Ето Sweet Chili. Как изглежда? Не изглежда много люто, но ще видим. Усеща се съвсем леко люто. Сладко люто, да, но очаквах поне малко повече да се усеща. От вкус от 1 до 10 8, а за лютост 0. Но палец нагоре. Добре, скъпи приятели, преминаваме към Hot Pepper или по-точно деца вика люта чушка. Стандартният чипс на Doritos, червения. По принцип този ми е любим, но не съм ял Doritos сигурно от една година, де да знам. Ето го отблизо, този изглежда малко по-лют, нека да видим. Като вкус 10 от 10, като лютивост може би 4, но както казах, аз ям изключително люто, буквално слагам 2 люти соса, взимам люти чушки, взимам всичко люто и пак не ми е люто. Така че препоръчайте ми долу в коментарите някой лют сос или който вие знаете. Този чип супер. Добре, преминаваме към Flaming Hot или по-точно би трябвало да бъде най-лютия чипс. Това ми беше най-интересно да го пробвам. Да, нека да видим. Изглежда малко по-лют. Само че на камерата вие не може да го видите много. И отделно има и светлина. Но нека да го пробваме. Добре, тук вече се усеща малко по-люто. Като вкус е много вкусно. 10 от 10. Напомняме малко на, ако сте ходили на Кино Арена, на начоса, който продават там. И е наистина на вкус е... О, добре. Ей, сега усещам лютото. Добре, това наистина е долу-горе люто. За моите вкусови качества, да кажем, това е най-лютото наистина от всички чипсове. 7 от 10. Но наистина е много вкусен. Изключително вкусен. Браво на Doritos. Супер.
Ами това е днешното клипче, скъпи приятели, надявам се да ви е харесало. Препоръчвам ви да си вземете този Doritos, ако обичате люто. И също не забравяйте да разгледате другите ми клипове. Играя една игра, дето аз съм буквално единственият ютубър в България, който играе тази игра. Аз я наричам Виртуална крайница. Ще оставя линк долу в описанието, за да видите за какво става на въпрос. И ще ви помоля да харесате, да споделите клипа и не забравяйте да се абонирате за YouTube канала и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Желая на вас и на вашите семейства да бъдете живи и здрави с две ръце. Чао, чао!